Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор. Карайки си по магистралата, решаваме да се отбием от пътя и да се загубим в района. Така се озовахме в Масайско село. Тук живеят около 70 души. Въпреки модерният и динамичен свят, животът на тези хора не се е променил особено. Живеят си в скупени калени къщи, гледат си животни на двора, палят огън с клечки. Тук няма електричество и течаща вода. Но има много усмивки, задружност и желание да посрещнат и живеят всеки един ден по свой начин. Не само техният начин на живот и културата са интересни, но и храната им. Млякото присъства под някаква форма почти във всяко блюдо. Това е и основната прехрана на малките деца. Но най-отличителното в кухнята на масаите е пиенето на животинска кръв. Пие се директно или се смесва с мляко. Използва се при различни ритуали или при лечение на болни. Смятат, че тя им дава сили. В менюто присъстват и кореноплодни, мед и зърнени култури, които най-често се приготвят в супи и яхни. Масаите имат строга йерархия, като с това се съобразява дори и облеклото. Червеното е предпочитан цвят, символизиращ власт. Обикновено се комбинира с други ярки цветове. Някои церемонии изискват специален цвят или облекло. Ритуалите винаги се съпровождат от пеене и танци, а от време на време се прибавя някой самоделно направен музикален инструмент. Един от най-известните ритуали на масаите е танцът на скоковете, церемония за възраждане на млади бъдещи войни. Млади мъже стоят в кръг и скачат във въздуха, достигайки височини, достойни за олимпиада. Опитах се да вляза в детската стая. Едва се мушнах в къщичката, за да надникна. Няма почти нищо. Само в единият край се забелязват няколко детски дрешки и обувки. Влизаме в училището. Децата ни посрещат с нескрито любопитство и ни изпяват песничка за добре дошли. Те нямат мобилни телефони, кош с детски играчки и телевизори с детски предавания, но имат своето истинско детство, което нашите деца са изгубили някъде във времето. Масаите се отличават. Те са стройни, имат особено излъчване и странят от хората в града. Така се опитват да се съхранят и да не допускат бурното навлизане на цивилизацията в техния живот. Масаите ни учат и как да си запалим огън. Ако искате, можете да си закупите такъв комплект, ако има къде да го ползвате. Тръгваме си от тук, замислени, за много неща. Караме по прашните пътища, гледайки босите дечица, които тичат след колата.
Жените, които носят огромните товари на главите си, мъжете на мотор, които изкарват прехраната си като такси, къщи от кал, лишени от всякакви удобства. Това е животът в Кения. Истинският живот. Кения има разнообразна природа, гигантски планини, пустини, пясъчни плажове, хълмисти пасища. Туризмът в Кения е вторият по големина източник на чуждестранни приходи след земеделието. Основни туристически атракции са фотосафаритата през многото национални паркове и резервати за дивеч. Но не само това привлича чужденците. Културата, традициите и атмосферата, която предлага Кения, е неповторима. Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор.